кредитната си карта на зрителите ми и ето какво купиха с нея. Първото нещо, което ще тестваме е тази лъки пръчка за магически балони. И както знаете, аз съм доста против използването на инструкции за употреба, така че нека да разберем как се работи с това. Да потопим нашата магическа пръчка и да разберем дали ще може да си направим вейп балончета след 3, 2, 1... Йоу! Бро! Колко голям акшели мога да направя балона? Вторият продукт за това видео ще бъде... светеща изстрелвачка на въже. С риск да се повторя. Кустринг! Rope Thruster! Къде си ми, че кутията е точно толкова разбита, колкото ще съм аз, ако изляза с това нещо навънка. Но, нека се тествам да изпълня най-нереалните 3 трика. Първото, което можехме да направим, се нарича спреят. И цялата идея на спрея е да си сложиш пръста ей тука и да изглежда се едно пръскаш със спрей. Вау! А за да разберете какво друго трябваше да си купя, гледайте най-новото видео в канала ми, в което...